Понякога не живота ни спира, не обстоятелствата, не други хора, а онова, което си повтаряме всяка сутрин, дори да го правим несъзнателно. Дълго време си мислех, че промяната изисква сила и упорство, но с времето осъзнах нещо много по-болезнено. Промяната започва, когато спреш да вярваш на собствените си лъжи за себе си. Твърде дълго време си казвах, такава съм. Примерно, такава съм, емоционална. Нормално е за мен да реагирам при определени ситуации. Нормално е да взимам важни решения под силни емоции. Нормално е да давам обещания, когато съм щастлива, дори когато нямам намерение да ги изпълня. Не е нормално. Такава съм била, но не е нужно да продължавам да бъда. Истината е, че аз мога да избирам какво да правя със собствените си емоции. Дали да реагирам или да постоя с тях. Да погледна ситуацията отстрани и да мога да я преценя по-трезво. Да се фокусирам върху намирането на решения, вместо да се фокусирам върху самите проблеми. Истината е, че сега вече го правя. Уча се да не реагирам при силни емоции, да ги оставя да се успокоят и да мога да вземам по-разумни, по-мъдри решения. Истината е, че често си казваме такъв или такава съм, когато ни е страх да излезем от познатото, страх ни е да излезем от зоната си на комфорт. Но истината е, че ти не си фиксирана версия на себе си, ти си в процес на развитие и само ти решаваш къде да спреш. Дали да спреш на мястото, което вече не ти служи, или да продължиш да вървиш към своята нова версия. Второто убеждение, на което съм вярвала дълги години е, ще започна, когато стане по-лесно. Какво значи по-лесно? И кога става по-лесно? Истината е, че става по-лесно след като започнеш. Става по-лесно след като предприемеш първата крачка и се убедиш, че не е нито толкова страшно, нито толкова опасно да правиш нещо ново и нещо различно. Когато започнах да правя видеа за социалните медии, аз също си казвах това. Не съм достатъчно готова, нямам нужните умения, кой ще гледа мен, кой има нужда да чуе това, което имам да кажа аз. Оказа се, че много хора имат нужда да чуят това, което имам да кажа. Оказа се, че много хора могат да се отнесат към моите съобщения. И да, може да не са перфектни. Да, може да не съм журналист или психолог, но имам своите собствени преживявания и ценен опит, който вярвам, че може да бъде полезен на някой като мен, на някой като теб. И започнах. Започнах да качвам видеа в социалните медии, в YouTube, в TikTok. И се радвам, че все повече хора откриват себе си в съобщенията ми. Това наистина ме радва. Това е целта на моите видеа. И да, все още има моменти, когато се съмнявам в себе си. Все още не се чувствам достатъчно готова или достатъчно подготвена. И въпреки това го правя. Защото аз вярвам, че ти ставаш готов или готова, когато пробваш. Когато се движиш. Когато вървиш в определена посока. Животът е в движението, а не в застоя. Не може само да стоиш и да чакаш. Да станеш готова, да станеш по-цялостна, по-спокойна. Започни да действаш и нещата ще започнат да се наместват сами по себе си. Казвам го от опит. Едно от любимите ми ограничаващи вярвания е: ако се променя, ще разочаровам хората. Да, така е. Когато се променяме, разочароваме определени хора. И много често това се получава, защото когато се променяме, когато се подобряваме, ние започваме да ставаме по-силни, по-уверени в себе си и да поставяме граници. Вече не сме толкова удобни. Вече е по-трудно да бъдем манипулирани и използвани. Съответно, това няма да се хареса на много хора. Но хората, които наистина им пука за теб, хората, които наистина ги е грижа за теб, ще се радват на твоята по-силна и по-уверена версия. Не го забравяй. А за останалите, твоята промяна ще бъде просто филтър. Вярвай ми, ти нямаш нужда от хора, които са до теб само когато си удобна, само когато те използват. Ти имаш нужда от истински хора. От хора, които не се плашат от твоята уверена, от твоята силна версия, а напротив, те ти се възхищават и те подкрепят в твоето израстване. Така че да, разочаровай хората на воля. Когато се променяш, се променяй за себе си. Без да те е страх кой какво ще си помисли. Кой и как ще се разочарова.
Действай смело. Ако промяната е това, което наистина искаш и би те накарало да се чувстваш по-щастлива със себе си, действай. Не се спирай заради чужите мнения. Заради това, че някои хора ще си тръгнат от живота ти. И да, това е добре за теб. Защото ти искаш да се заобграждаш с хора, които са истински с теб. С хора, които ценят и уважават истинската теб, а не ценят и уважават единствено и само своето удобство от достъпа си до теб. Едно от вярванията, които наистина вярвам, че е клише, вече е късно за теб. Кой го каза? Кой каза, че е късно за теб да правиш каквото и да е било? Много хора започват да свират на пияно, когато се пенсионират, или започват ново хоби. Други започват висше образование през 50-те си години или започват нов бизнес. Много хора преоткриват себе си и започват да правят това, което наистина им харесва по-късно в живота си. И кой казва, че е твърде късно за теб да предприемеш определено действие или да предприемеш определена промяна? Истината е, че времето минава така или иначе. Така че по-добре бъди главният герой в твоята история, вместо да си пасивен зрител, наблюдавайки живота си отстрани. Вярвай ми, ти заслужаваш да бъдеш в главната роля. И не е твърде късно за теб, нито за мен. Всеки ден е нов шанс, всеки ден е възможност да се променяме и да се развиваме. Живота е в движението, в развитието, а не в чакането и застоя. Не го забравяй. Ако усещаш леко напрежение, докато слушаш това, не го игнорирай. Душата винаги ти говори. И ако ти казва, че е време, е добре да я послушаш. Благодаря ти, че отдели от времето си днес да изгледаш това видео. Надявам се, че ти е било полезно. Сподели го с някой, който също има нужда да го чуе. И се абонирай за канала, ако искаш да гледаш повече подобни видеа. До скоро! Чао!